Здравейте, приятели! Криптоиндустрията ни предложи няколко извънредни новини в края на седмицата, като например официалното приключване на делото между Ripple и Американската комисия по ценните книжа и борси, или SEC. Доналд Тръмп от своя страна разреши чрез изпълнителна заповед включването на биткоин и други криптовалути в пенсионните планове на американците. Приготвили сме и други интересни теми, така че останете с нас до края. Ударете един лайк на видеото, ако ви изкефи, и ни последвайте с камбанката, за да не изпускате ежедневните ни клипове. Сега започваме. Криптопазарът е здрав в зелената зона днес. Биткоин за кратко се изстреля до почти 118 000 долара, преди да спадне до сегашните малко под 117 000 долара. А откоините регистрираха още по-сериозен възход. Ethereum почти стигна 4000 долара, Dogecoin скочи с 8% за последните 24 часа, Chainlink с 13%, Stellar с 14%, а Mantle с 20%. Ripple също е сред най-добре представящите се криптовалути, но за него сме подготвили малко по-детайлна информация след няколко минути. Има и такива алткоини като Monero и Hash, които са в червена територия, въпреки зелената вълна през последните часове. Общата пазарна капитализация на сектора е малко под 4 трилиона долара. Основната причина за новия криптоскок е последната изпълнителна заповед, която американският президент Доналд Тръмп подписа. За първи път американците ще могат да насочват част от спестяванията си за пенсия не само към традиционни активи като акции и облигации, но и към алтернативи, включително биткоин, етер, други криптовалути, недвижими имоти и частни капитали. Ходът цели да демократизира достъпа до тези пазари, които до момента бяха запазени предимно за институционални инвеститори и заможни лица. Министерството на труда, SEC и Министерството на финансите ще получат задачата да променят правилата, за да позволят на доставчиците на пенсионни планове да предлагат новите активи. Поддръжниците на инициативата виждат в нея шанс за по-висока доходност и по-голяма диверсификация, особено за по-младите, които имат по-дълъг инвестиционен хоризонт и са по-отворени към технологични иновации. Но критиците предупреждават за сериозни рискове. Криптовалутите са силно волатилни, частните капитали често са с ниска ликвидност, а високите такси могат да изядат печалбите. Промените няма да влязат в сила незабавно. Предстои сложен процес на регулаторни прегледи и разработка на подходящи продукти от страна на финансовите компании. Анализаторът Том Дънливи от Varys Capital смята, че дори ако само 5% от вноските по тези планове се насочат към криптовалути, това ще доведе до огромни суми, влизащи в сектора. Той подчертава, че тези вноски се правят редовно, обикновено на всеки 2 седмици, което може да създаде стабилна и предвидима подкрепа за цените на криптовалутите. Райан Расмусен от Bitwise добавя, че най-важното в случая е сигнала към пазара. Криптовалутите вече се приемат сериозно и регулаторите са готови да ги включат в официалната финансова система. Това не само вдигна цените в краткосрочен план, но може и да засили дългосрочния интерес на инвеститорите. Според двамата експерти, най-големите печеливши ще са биткоин и Ethereum, тъй като вече имат одобрени спот ETF фондове, които пенсионните доставчици могат лесно да предложат. Ако в бъдеще се появят ETF и за други криптовалути като Solana и XRP, и те могат да се възползват от новия поток пари. Сега към новината на деня. След близо 5 години съдебната сага, битката между Ripple и SEC най-накрая приключи. Вчера двете страни подадоха съвместно искане за оттегляне на всички обжалвания, с което делото официално беше приключено. Това поставя в сила решението от 2023 година, според което XRP, продаван на публични борси, не е ценна книга, докато институционалните продажби остават под юрисдикцията на регулатора. Ripple се съгласи да плати 50 милиона долара глоба, а оставащите 75 милиона от задържаната сума бяха върнати обратно на компанията. Юридическият директор на Ripple, Стюарт Алдероти, резюмира ситуацията лаконично. Това е краят, а сега обратно на работа. Пазара реагира моментално. Цената на XRP скочи с около 13%, достигайки почти 3 долара и 40 цента и отбелязвайки най-високата си стойност от края на юли. Този развой дава нов заряд на доверието на инвеститорите и сочи към потенциал за институционално участие и възможно бъдещо одобрение на Spot XRP ETF. Според анализатора Ерик Балчунас, шансовете могат да достигнат до 95%. С края на делото изчезва ключова регулаторна несигурност, отваряйки нова страница за Ripple и XRP като актив, който може да бъде интегриран в традиционната финансова инфраструктура.
Новините, свързани с Ripple, не свършват до тук. Компанията обяви сделка за придобиване на канадската платформа за стейблкоин плащания Rail за $200 милиона, като очаква финализиране през четвъртото тримесечие на 2025 година след регулаторни одобрения. Платформата Rail е водеща в B2B плащанията с стейблкоини и се очаква да обработи около 10% от световния обем на такива транзакции през 2025 на стойност около $36 милиарда. Придобиването ще разшири възможностите на Ripple за обслужване на Enterprise клиенти чрез функции като виртуални акаунти, автоматизирани бак-офис решения, управление на Treasuries, спазване на регулаторни изисквания и мрежа от банкови партньорства. Според компанията, условията на пазара и регулаторната среда вече са благоприятни за разрастването на стейблкоин решения, като тази сделка затвърждава ролята им като лидер в сектора. Напомняме, че преди няколко месеца Ripple стартира продукта RLUSD, стейблкоин пегнат към стойността на американския долар. Активът набра сериозна инерция в последно време, получавайки подкрепа от най-старата американска банка BNY Mellon, както и швейцарската Amina Bank. Борсите, които предлагат услуги с RLUSD, включват Uphold, Bitstamp, Bitso и много други, а пазарната му капитализация задмина $600 милиона. За финал знаете, нещо любопитно. Възможността да плащаш своя наем с биткоин вече не е футуристична фантазия, а реалност, която набира скорост в някои от най-влиятелните градове в света. Майами, Лисабон, Берлин, Торонто и Париж се превръщат в пионери в тази област, предлагайки на наематели и наемодатели шанс да оставят зад гърба си бавните банкови преводи и високите такси. Благодарение на блокчейн технологията и смарт договорите, плащанията могат да се извършват почти мигновенно, с пълна прозрачност и сигурност, а договорните условия да се изпълняват автоматично, без трети страни. В Майами криптовалутната интеграция е толкова напреднала, че в артистичния квартал Уинвуд вече се сключват сделки за наем, изплатени изцяло в биткоин. Лисабон от своя страна съчетава статута си на европейски рай за дигитални номади с платформи като RentRemote и BitPay, които правят процеса удобен и достъпен дори за нови потребители. Берлин, макар и под строгите регулации от април 2023, позволява наем в биткоин чрез посредници като Flatio. В Торонто и Париж пазара се отваря постепенно, като агенции и платформи, лицензирани според местните правила, осигуряват плавна интеграция на криптовалутите в имотните сделки. Извън топ 5, места като Елзонте в Ел Салвадор и Росарио в Аржентина доказват, че концепцията може да процъфтява и в по-малки, но криптоактивни общности. Тази тенденция показва, че биткоин се утвърждава не просто като спекулативен актив, а като реално платежно средство, което променя начина, по който мислим за наемите, недвижимите имоти и финансовите отношения в глобален мащаб. Толкова за днес, приятели. Желая ви успешен ден и страхотен уикенд!